коя е най-голямата война, която ще се води някога? Първата или втората световна война, комунизма, войната срещу тероризма? Не. Истинската война се води за теб. Рубриката Невероятни открития представя. Един семинар върху книгата Откровение. Поглед на съвременната ситуация на света, светлината на книгата Откровение. Ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Тотална атака. И нямайте общение в неверните дела на тъмната, а по-добре ги изобличавайте. Готов ли си за най-голямата събитие, което ще се случи на тази планета? Филмът е заснет пред жива аудитория. Говорител професор Валтер Вайт. Мъжът зад маската. The lecture tonight is titled The Man Behind the Mask, because зад маската, защото we want to know who the man behind the scenes is. Кой е човекът зад сцената? Is going to play a major role in the events, culminating in the very end events before the coming of Christ. And the book of Daniel gives us a lot of information on this issue. And in fact, the book of Daniel, as we have said before, forms the template for the book of Revelation. And the prophecy that we will be going through tonight. И пророчеството, което ще разгледаме тази вечер, е пророчество, което действа като ключ за книгата на Откровението. Отново искам да ви припомня за нашето малко речниче на пророчески термини. Бял лен, това е праведност, тромпета, това е символ на война или на съд, проституцията, това е идолопоклонството, да бъдеш неверен на Бога, водата или моретата, това са нации, Откровение 17.5, жената това е църква, Сион това са Божия народ. Тази вечер ще говорим за царства, за зверове, както и за рогове, като царства или царе. И също като скалата Христос, в страшно много текст, които представят това. Let us have a look и така, нека да хвърлим един поглед това видение на 7 глава на Даниил. Това е едно от най-невероятните видения в Библия. И е много плашещо. В първата година в Балтазар, царят на Вавилон, това вече в края на Вавилонската империя, Даниил имаше сън. Сега вече не е царя имаше сън, но Даниил. И очевидно, Даниил ще влезе в по-големи детайли от предишното видение, което беше някакъв вид като АБЦ на пророчеството. Тогава написа ние и разказа същността на работите. Така че той ще го обясни. Няма нужда да предполагаме за върху този въпрос. В Даниил 7 глава, 2 и 3 стих, видях с едношното си видение. И ето, че те небесни ветрища избухнаха. Какво беше това? Върху големите морета, значи ще има война между нациите. И четирите големи звяра, излязаха от моретата. Различни един от друг. Те бяха различни. Даниил 7. И нека да погледнем със сигурност дали това е правилно. Библейските пророчества символи, морета, това са хора, нации, множества, Откровение 17.15, ветрове, това е война, в Йеремия 49.36-37, зарове, това са
кралства, нека да го направим абсолютно сигурно. Откровение 17:15, водите, които си видял, където седи блудницата, са люде, множества народи и езици. И така, това е първият символ. Нека да отидем в Еремия и да видим какво ни се казва там. 36 стих. Ще докарам върху Елам четирите ветрища от четирите страни на небето и ще ги разпръсна на всички тези ветрища, да не ще има народ, където да отидат изпълнените еламци. И аз ще изпратя еламците пред неприятелите им, пред ония, които искат живота им. Това го наричаме еврейски паралелизъм. Нещо е обяснено по един начин и след това е повторено по друг начин. И по този начин символът се обяснява сам себе си. Само обяснява се символ. И така, четирите вятъра, които унищожават, това бяха войни. И ще докарам върху тях злото, пламения си гняв, каза Господ. Ще пратя нож подир тях, докле ги довърша. И така виждаме паралелизма, който е поставен равността между войните и ветровете. И Даниил 7:17. Четирите големи звяра, които си видял, са четири компютъра в Брюксел. Каза се, че четирите големи звяра са четири царства, които излизат от земята. Четири царства ще дойдат. И те са обяснени като зверове. И 7 глава 17:23. Четирите звяра ще бъдат четири царства, които ще се издигнат от земята. Това е библейската дефиниция. Искаме точно това, което Библията казва. Четири звяра, това означава четири царства, които излизат от земята. И сега ние можем да погледнем царствата, къде отиваме. Първото беше подобно на лъв и имаше крила на орел. А като го гледаха, крилата му се изкупаха и той се дигна от земята и бе заставен да се изправи на двете си нозе като човек и даде му се човешко сърце. Даниил 7:4. Първото царство, което имаме, във втора глава, златната глава, той идентифицира като Вавилон. Първият звяр, който виждаме тук, лъва с криле на орел, който между другото беше символ на Вавилон. И това, което е интересно тук, че този звяр е изправен да застане като, като човек. Това е система, която издига човешкото над Божественото. Това е основната концепция спрямо срещу Год. Да поставиш там, човек там, където Бог би трябвало да. И ние ще видим, както продължим да изследваме, че в края на времето също ще може точно тази подобна институция да бъде направена там, където човек да бъде поставен там, където би трябвало да е Бог. Баб Ел, както го казахме вече, означава Бабел, портал към Бога. Значи, друг път към Бога. По-различен от този, който е според Писанието и Библията. И тук ние виждаме тази сила, която се издига, която е Вавилон, като главата на от злато между 605 година и 539. Нека да видим в Еремия, лъвът излезе от гъсталака си. Изтребителят на народи тръгна и излезе от мястото си, за да запусти земята, за да съсипе градовете си и да останете безжители. Градовете ти да останат безжители. Тук се говори за Йерусалим. Тук се говори за царството на Навуходоносор. И точно Еремия поставя този символ на лъва като Вавилон. Значи първото царство е Вавилон, който е използван, ето символ, който е използван в Вавилон, ето лъв с две криле.
точно същия символизъм. Още един релеф. И отново виждате лъва с криле на орел. Символ на Вавилон. Археологията потвърждава, че това е символизъм, който е използван. И няма нужда да се чудиме. Библията добре ни обяснява. Започва с Вавилон. И седма глава също започва с Вавилон. И ето, че нов звяр се появява, пак царство, второ, подобно като мечка, което се издигна от едната страна и имаше три ребра в устата си, между зъбите си. И му се каза да се издигне и да изяде много месо. Така че това царство ще е тръгнало да се издига и да изяде месото на предишния. И той има три ребра, и едната страна е по-висока от другата. Кое е следващото в Даниил 2 глава? Това беше Медоперсия. Ако погледнем по-детайлно, ще видим, че медийците и персийците никога не са били еднакви. В началото медийците бяха доминиращата нация и беше в едната страна повдигна. След това персийците се издигнаха, така че никога не бяха равни в своята сила. Следващото царство, което идва, е Мидоперсия. С три ребрата в устата имаше три големи войни, които са свързани с това отвоюване. И Мидоперсията представлява като паралел рамената и гърдите от сребро, 539 до 331 година, и това са трите големи битки, които са направили. Едната е към Лидия, една голяма държава на север, другата е към самия Вавилон, и третото е към Египет надолу, където те фактически успяват цялото Вавилонско царство да го завладеят, което представлява трите ребра в устата. И след това Даниил казва, че се показа друг звяр, подобен на леопард, който имаше четири крила, също имаше четири глави и на него беше дадено господство. Даниил 7 глава. Следващия естествено цар беше Александър Велики. И тук е представено като леопард. Нека си спомняме животните. Беше лъв, след това беше мечка и след това дойде леопард. И тук имаше четири глави. Колко имаше на първия? Една глава. Колко имаше на втория? Една. На третия, плюс 4, колко прави? Следващия, който се появи като леопард, се върнем да прочетем по-нататък. Имаше 4... Да, беше дадена власт на него. Нека да погледнем Гърция от 331 година преди Христа. Най-голямата сила беше при Александър Велики, който умря. Би се за известно време и умря. И царството беше разделено на 4. Като тези 4 царства бяха дивизиите, на които беше разделена гръцката империя. Това е причината да има 4 глави. Сега, до тук имаме 6 глави. След това, в Даниил 7:7, аз видях в нощните видения един четвърти изключително силен и ужасен, който имаше огромна желязна уста, паст. Спомняте ли си във втората глава? Беше символ на Римската империя, желязото, който струшаваше, сумяваше, изтъпваше с нозете всичко останало, което оставаше. Това е най-мощната империя, която
от всичките, която е, се появява. И тя, каквото оставаше, беше унищожено под нейните крака. И ето нещо в, в Даниил 7.7 казва, беше различно. Между главата му имаше 10 рога. Ние предполагаме, че една глава е била тази, която имала 10 рога. Не всичките. Колко имаме глави до тук? Общо 7. Кой имаше звяра в Откровение? Имаше точно 7 глави. Той беше със 7 глави. Също имаше той и компонентите на звяра, който беше в 7 глава. И нека да си представим какво представят тези компоненти. Това са философите, които са били свързани с тези, които са били доминиращи в тези периоди. Той имаше 10 рога. 10 рога, както видяхме, по дефиницията, също са царства. И така, в 24 стих се казва, а за 10 рога, те са 10 цара, които ще се издигнат от, царство, от това царство. Значи извън Ром ще се издигнат тези царства. И друго ще се издигне след тях. След 10-те, след като Рим се раздели на 10, друго ще се издигне. И така, той ще бъде различен от първите. И той и пред него ще бъдат покорени други трима. Да, това е интересно. Така, четвъртия звяр ще се раздели на 10, но всъщност той си остава същия звяр, който се разделя на 10. И от него, между останалите 10, се издига друга сила, която е този, който има различното в себе си носи. Той е различния. Това казва текста. И така Рим ще бъде различен от другите поради това. Стих 9. Когато древния по дни седна и тогава идва съдът. Това е много-много дълго време. И така Рим управлява от 168 година през Христа до 476 година след Христа, който се разделя на 10. Ето тук виждаме отново 10. 10 рога. Още един ще изникне след тях. И той ще бъде различен. Системата ще остане колко? Докато дойде древния по дни. Но това е доста време. Така че говорим за много дълго време. Рим управлява от 168 година преди Христа до 476 година. И след това беше разделен на 10. Същата последователност, главът с главата от злато, това е Вавилон, след това среброто с мечката, след това леопарда с бронза, след това ужасният звяр с 10 рога, с ръката на желязо, и то се разделя на 10, но той е различен, защото единия след това се появява след тях. До толкова разбрахме сега.